Да и го радвам. 6. Абе, Павка, аз тук като танк цъкам ли копчето? Не мисля, че един не е... Ами ако не искаш да цъкаш копчето, пускай, викаш за кръв, Magic Shield. И може и да не цъкаш копче. Не е по-добре да си цъкаш копче. Това викаш и цо? По-добре си го цъкам. Да, по-лесно. То може да се наложи да го бъгваш. Аре, пускай, Павка. То, че се наложи, се наложи. Тука пада ли нещо за мен, бе? Е, от всички босове пада за всички. Нещо. Абе, Павка, дърпа единия пустиняк. Ай, че си свиваме една цигара. Да. И за първи път ще му убия вече от тия. И трябва да напеем още един херой преди срадът. Мярде. На Сусуката и на Руслан хилърите са свободни, на Тонката хилърите са свободни. Ооо, Руслан. Честито па, Георги. А Денко хилърът е свободен, ние мога да напеем още два херойка, човек. Ааа, дъпа са. Павка моя също е свободен. И точно да е с твоя, стават два. Аз имам Хънтър и Паладин. Ми ето, и Руслан има ДПС-та. И аз имам Вариер, имам Шаман, имам Хънтър. Аз имам. Имам и танк, ама танк няма да си вкарам в Хирой Кошка. Ангел има Хънтъра, то Хънтър се оправи. Да като също май. Да, Ангел му пратих едно макро и плюс 10к отгоре. А, не, да като бляха. Май. Давай, Лара, дръпнах тук те един съсъл. Няма превръзка. Тук ще мина на баланс. Ама не. Минавай баланс, айде. Уха. Ай баланс да има дипус. Тонка, тука пускаш тъва на старите. Ако се качих бос мой. На този бос ми не трябва да си ползвам CD-то, предполагам, нали? Не. Добре. Ако някой ми вземе агрото да го дръпам, като Павката, например. Не се ли бъгваш като го танат нещо? На тебе постоянно няма да даваш на никой агро. Добре. Пускай му... Нани, Дима пускава брик, че прицаквах на Павката да пасат. Добре, за чакай. Ангеле, пусни това на пета ти за критикала. Споко, пускам си, бе. Пусни го сега. Зачакайте го удара два пъти само. Ама какво те чакаме, ти си го талкни. Е, бе, с Dead Strike ще си го пана, бе. Пускай тъ, бе, пускай тъ, бе. Чакай, че са блинкнах без да искам, бе, деба, майка му, деба. Честито. Яма са живи. Е, ти си паднал на майна си, Райна, как? Не мога да има ресници. Не мога далеч. Носим далеч. Еее, майка му деба. Чая, че още си бъркам това. Те билди тук. Майчета тук деба, капърна капанар деба. Копче. Сори, момчета. Ложи блин. Направо литнах. Ей, Руси, не си идвиста. Не, не, ама не, той го направи още по-епично, точно в началото без ТВ. Барам да беше пуснал ТВ докато пада. Право не разбрах какво стана. Вкарал съм 19к демидж поне. Виж, 19к демидж съм вкарал. Не, да, верно си. Аз не знам колко. Рус ти прави 24к. Добър. Не толкова, майка. Сега, на море кам толкова. Е, деба, майка му, деба.
Не мога да ма съживи тя. Далече. Ти тебета да. Няма тук, не си на платформата. Аз съм надалеко. Надалеко. Това съм отдолу. Отдолу паднах. В момента виждам боса отдолу, нали, как го бие. Не, виждаш ли го отдолу? Наблюдавам. Сере ли ти лайна отгоре? Сери. Да си беше пуснал своя фала, да беше паднал бавно и не имаше умреш. Дали? Да. Той има толкова падане додолу, че той па ще трябва да го пуска своя фала. Е, ще му убил доле, бе. Да, той рейндж е километричен. Толкова време пада не има, че му е пусни два блинка, тъмън като пада да не му вземе димич. Верно? Не, аз си паднах е пока съм наблизо, ама не мога да ма ресните там, а? Не. Доста голям такова рейндж съм, бе. Чакай, че съпътвам те видя, аз падна без да искам, не знам какво. Не, дай, това, че ти паднеш ли приключва това. Аз съм отдолу на ръба на това на сградата. Цо, бъгвай бос! Крикай копчето постоянно и. Де, бе, каса блинкна. Пра всеки 5 секунди я го цъкам, така ли? Иди, бе, да хилвам малко, аз имам мана, колко сеш. Би го още, аз. Пакнах ли го, бе? Давай, бъгваш го, ме, ако скажеш, не ди го бъгва още. А да го бъгвам ли още, да продължавам? До края го бъгвай, оле. Не, аз защото мога още да хилвам, бе. Затова, че викам направо да биеш. Правиш 8 кама, никъд да няма. То трябва да е гъпи. Ти що умираш, бе? Дай ми се. Не, ти не го бъгвай. Би се. Добре. Я после ти да постъпи. Зле, само павка става добре. Оле, чакай, че се намести. Не, вече нямам рез. Съжалявам. Мирослан има рез. Рез към паладина. И то има, имаме 4 комбат рез. Бъдвай го, че ще умре то. Няма да умре, аз съм господ. Не знам господ. Да продължавам ли с бъговете? Продължавам, не спира. А, не ги слушай. А, не. Направо почвай, че им падна маната. Да продължавам ли с бъговете? Ай, вече го бъгове до края. Е, ако, ако не можеше да се бъгва, ако беше като трябва скрипнат боса, знаеш кога щехме го убием? Нямаш да сме с един хилър. Нали, първото което. Танк. Айде. Ай, нямаше да сме из такава група? Ех, то, чест. Че да се рискам. Ех, как ми падна, чест. А, пръстен, че ми падна. Да, чест. Даваш го честа за успех. Не. Айде. Чакай, кой взе токен? А, аз. За това. Какво бе, поне да сбера два бе, да му фана след бонус. Не можеш. Чакай ти ка. А, повече от 2000 дам човек, стига. Ицо, ти за един токен, остави другия. Ема, аз имам ДКП бе. Абе, имаш един токен, правил на лъг. Ами тогава, чив ми е това ДКП бе, много безмислен. Ме по-добре. Като ти остане един токен, като ти остане един токен, за него си бидваш. Ааа, пасам. Няма да взема нещо, ей. И какво за цел рай да си седа с един итем само? Абе, взе и Vortex, бе. Ти си с два, бе, да си. Толко ми помага това Vortex. Не помага ми. Руси? Не, не се помага. Записах ти как хилвах. Какво?